Здравейте хора, днес снимам клипче. Сега качвам едно мое клипче. И горе да видите какво е в моят канал. И това са само клиповете ми. Този се обработва още. Там бях сложила един казва Хейде. Ако искате, можете да го гледате. Добре. Обработва се 100 часа това нещо. Искате ми харесите клиповете, аз ще качвам все нови и няма да спирам да качвам. В смисъл, на ден ще качвам по мисля 5 видеоклипа или по 3. Ето аз вече качих този с хак. Ето беше, нали, смисъл, хака ми. Ето го. Окей, това си е моят клип. Всичките са мои, аз съм ги снимал. Този е мой. Всичките са мои. И абонирайте се. И мисля, че това ще е всичко от мен. Надявам се клипът горе да ви хареса, но това нещо не съм правил. Така че до скоро.